Здравейте! Съвсем случайно ми попадна този туристически комплект за хранене от близкото минало, най-вероятно от соца, и реших да го споделя с вас. Както се вижда, това са два пластмасови контейнера, един в друг, симетрични. Тук отгоре на горния капак има хартиена лепенка с надпис Турист, който вече е изтрит от времето. Връв за носене, която доста се е втвърдила. Отваря се по този начин. Двете части се разделят. Тази тук не може да се използва като чаша, тъй като дупката излиза от този край и ще има евентуален теч, ако засипят течности. Другата половина обаче от капака може да се използва като чаша. Напълно функционална, и тя всъщност е най-голямата от 4-те варианта, които имате в този комплект. Ето ги другите три. Доста са се така. Малка, средна и голяма, влизащи една в друга, доста добре запазени, няма никъде пукнатини, цепнатини, които да разлеят вашето питие. Тъй като ги гледам, биха били устойчиви и на горещи напитки. Чай, кафе. Тук вътре беше този малък меч. Може би по-големите от вас си спомнят, че едно време, когато нашите родители приготвяха храната за рождените ни дни, точно тези, не само рождени дни, всъщност и много семейни празници, тези мечове и подобни на него остри малки пластмасови заребявки и играчици се използваха за набучване на хапките. Така че това е един много сладък спомен, който открих вътре. Има две чинийки и двете се събират в дланта. И тук вече са самите прибори. 3 вилици, 3 лъжици, ножче и отварачка за бутилки и за консерви. Ето е отварачката по-отблизо. Съвсем основна, компактна. Ножчето. Нищо особено. Има наранявания по острието, които не знам как са се получили, но ако съдя по липсата на линии на заточване, това ножче не е заточено още откакто е произведено. Трите лъжички по-скоро са чайни или кафени и при обикновени условия човек трудно би се нахранил с удоволствие с тях, но в гората и в екстремни ситуации биха били свършили работа. Отзад има надпис Нержавейка. Като цяло конструкцията им е доста здрава, не като съвременните китайски, които се огъват дори при най-лекия натиск. И виличките, които според мен са може би най-интересни в този комплект. Нестандартни по дизайн. И при тях отзад има надпис Нержавейка. Нека така да ги видите малко по-добре. На фокус. Също
не се огъват, стабилна конструкция. Както се вижда, комплектът е доста запазен и би свършил работа точно толкова, колкото един нов такъв. Въпросът, който аз обаче си задавам е кога е произведен и къде и от кого. Тъй като няма никакви отличителни надписи по корпуса или където и да е другаде вътре по самите части. Ако някой от вас има представа, нека да пише в коментарите, защото на мен ще ми бъде много интересно. От интернет търсенето, което направих, снимайки го, ми излезна само една обява в тези сайтове за битовите продажби. Цената на този комплект беше 30 лева, но нямаше никакви данни относно произхода му. Така че моля ви, ако някой има информация, нека пише в коментарите. Това е от мен. Всичко най-добро и до нови срещи!